Здравейте! По БНТ 2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите, които сме подготвили в предаването днес. Прегарянето на учителите преди и след пандемията, проблеми и решения. Студентка от Университета по хранителни технологии в Пловдив с награда от Асоциацията за етерични масла заради високи постижения. Деца от основно училище Свети Свети Кирил и Методий в село Марково изпращат послание в космоса. Проектът на Пловдивския университет приобщава децата със специални образователни потребности към спорта в училище. В рубриката «Как да четем» представяме Кедер на Йорданка Белева. Прегарянето на учителите преди и след пандемията анализира Синдикат образование към КТ Подкрепа. Какво показва изследването и какви решения се предлагат? Сега включваме председателя на Синдикат образование, господин Юлиян Петров. Здравейте! Здравейте! И така, първо да ни кажете, кога бяха проведени проучванията, колко учители бяха включени в тях? Проучването за прегарянето на учителската професия е една от професиите, които са най-силно подложени на бърнаут ефект, се случи на два етапа. В началото на миналата година ние направихме изявление по отношение на ситуацията в България в момента в едно изследване на Пловдивския университет, Конфедерация на труда Подкрепа, и там видяхме, че учителите в България са с много високи нива на прегаряне, около 60% бърнаут ефект при 35% средно за европейските учители. Добрата новина тук беше, че всъщност все още учителите не са в критичната зона от 70 и повече процента, където следва една апатия от всичко, което се върши. Но в крайна сметка това показва, че свети една много, много важна червена лампа, която ни казва, че трябва да се погрижим за превенция на стреса на учителите. Добре, на каква възраст се случва това прегаряне при учителите? При младите учители има ли го, или основно, както всички предполагаме, при по-възрастните, тези, които имат по-голям опит, по-голям стаж? Безспорно, прегарянето се случва във всички възрасти, но се натрупва при учителите над 50 години. И всъщност това показва как по света са се преборили, или поне се опитват да направят една така планирана превенция на прегарянето на учителите, т.е. разтоварване на учителя след 50 годишна възраст, най-малкото, че и неговият труд става по-квалифициран, той се цени повече и като времетраяне се намалява. Тоест, казано с други думи, седмичния или годишния норматив се намалява, примерно седмично с 1 час на година се намалява натварването на учителя. И оттам на след има и други компенсаторни механизми, които да влияят на това. Ние уточнихме и няколко стресогенни фактора. Да, тък му сега да го питам да ни кажете кои са факторите и основно има ли фактори, защото разбрах, че преди и след пандемията всъщност сте провели тези две изследвания. Има ли разлика в факторите преди и след пандемията? Първо ще ви кажа преди пандемията, защото разполагаме с конкретни данни за това. И всъщност стресогенните фактори, насочени към прегарянето на учителя, са следните. Ще изброя първите 5, макар че бяхме стигнали до към 17 подобни фактора. Първият фактор, това е трудната комуникация с родителите, агресията в час на учениците, апатията на учениците в час, освен това несвойствените административни дейности на учителя, понякога липсата на комуникация, на усещане на съпричастност от на останалите институции и така нататък. Това бяха факторите, които влияят най-много в негативен аспект. Историята на мисли, това първо изследване показва нещо много важно, че прегарянето на учителя не е личностен проблем. То е проблем на институцията, и след като 1982 година Световната здравна организация
причислявам учителите като в рисковия контингент, като подложени на много силен бърнаут ефект. От тогава на след и в посвета започват да се градят ини политики за превенция и спасяване на учителя като длъжност, като важна за страна, за страните длъжност. Ние в момента, България толкова години след това, говорим и започваме, правим първи стъпки за спасяване на учителя от прегаряне. Добре, допълнителен фактор е, появили се след пандемията, допълнителен стресов фактор така, за учителите? След пандемията ние всъщност сме в процес на проучване на прегарянето на учителя и официални факти все още не мога да дам, т.е. официално изследване, започва едно голямо европейско. Въпросът ми е по-скоро в новата, но... в електронната среда, това е дигитално, дистанционно обучение, създаде ли стрес на учителите? Но ние самите направихме месец април едно такова изследване и видяхме, че български учител така работи в едни много трудни условия, превключвайки тогава, а в момента ситуацията е аналогична, превключвайки към дистанционно обучение. Той работи много повече часове, той работи до 12 часа, за да може да се подготви и да проведе така нареченото дистанционно обучение. Оттам наследни ресурсите също не са на революционно ниво. Или ние пак преди 3 седмици направихме една анкета, с която видяхме, че половината от учителите нямат дори дигитално средство, служебно, с което да работят. Работят с личните си средства. Много от тях, т.е. няма нито един учител пък да ползва служебен интернет в къщи, нещо, което също си е проблем. Всички тия проблеми ги отнесахме към Министерство на образованието и така искам да поздравя така за навременната и бърза реакция на министъра на образованието, на екипа, които започнаха вече да инвестират в тази посока. И това наистина ще бъде положително, но много е трудно при включването в една такава ситуация. Нека да припомня, България беше за всички. Предполагам, че и за учениците също е било сложно това при включване в тази дигитална среда, тази пренастройка. Но все пак, какви проблеми за образователния процес създава това прегаряне на учителите? Проблеми въобще създава ли в самия образователен процес? Проблема основния при прегарянето, аз така се опитам да го обясня, това е да не се преминават едни критични нива на прегаряне. Те са така по една скала 70%, т.е. проучването беше по два метода, няма да ги коментираме, но важното е да не се стига и преминава тая критична маса, което означава път, че един човек вече така работи с безразличие, когато е минал над определена граница и трябва да направим всичко възможно това да не се случва. Има два начина, по който която и да е професия или личността, трябва да се бори срещу това прегаряне. Първият начин, нещо, което и ние правихме в рамките на един национален проект, който Министерство на образованието и на труда и социалната политика ни възложи, така да научим учителите личностно да се борят срещу стреса, срещу стресогенните фактори. А вторият начин какъв е? А вторият е по-важният начин. Той е ситуиран на национална политика за превенция. И това всъщност са го направили огромна част от европейските страни. Това предстои да направим и ние. Ние в момента имаме само една национална програма благодарение на подкрепа за рехабилитация на физически специалисти, но оттам насетне трябва да следват немалко и компенсаторни механизми, пък и нека да припомня, само преди седмица ние на една голяма национална конференция в Велико Търново решихме български учители да правим кампания, да минат към втора категория труд, нещо, което също до голяма степен ще... Благодаря, господин Петров, да следяме, че Министерството все пак ще се съобрази с вашите препоръки да се изработи такава национална програма за превенция на учителите и всичко, което сте набелязали като мерки на тази конференция. И сега към една награда. Студентка от Университета по хранителни технологии в Пловдив получи признание от Асоциацията за етерични масла, парфюмерия и козметика заради високи постижения в учебния процес. Наградата е за Веселина Серафимова, която се обучава в специалността технология и дизайн на храни и ароматно-вкусови продукти. Репортаж на Галена Паскова и Виолин Балейков. Целта на представителите на Асоциацията за етерични масла е да стимулират студентите да бъдат активни в учебния процес. От бранша се стараят да привлекат бъдещите специалисти в родните фирми след завършване на образованието им. Това е една инициатива, която ние кръстихме от студентите към студентите.
Във връзка с съвместната ни работа с катедрата, която подготвя кадрите за нашата индустрия, решихме приходите, които постъпват от издадената от нас литература, да бъдат връщани обратно към студентите под формата на стипендии и награди за отличен успех. Така от асоциацията ще поемат семестриалната такса на четвъртокурсничката Веселина Серафимова, с която се гордеят и в университета. Обикновено в първите две години са по-трудните дисциплини за студентите, тъй като те идват от училища, които не са изучавани подобен вид дисциплини и там е по-трудно. Въпреки всичко, тя е показала отличен успех, така че е радост за мен, че има такъв студент в нашата специалност. Веселина обяснява успеха си и си интереса към специалността, която изучава. Казва, че е наследила страстта си към дисциплината от баща си, който работи в същата сфера. Много силно се надявам да се реализирам в този бранш, в тая област. Тя предлага страшно голяма реализация и занапред се надявам да върви всичко идеално. Тя още от 6-ти клас така хареса химията като предмет и моят принос е до толкова, доколкото я насочих към приложната химия, която се изучава тук в този университет. От Асоциацията за етерични масла, парфюмерия и козметика, в която членуват 110 компании от страната, са категорични, че заплатите в сектора са едни от най-високите. Индустрията е конкурентно способна в международен план и предлага потенциал за развитие на младите хора. Голяма част от кадрите, които в момента са в нашите компании, са вече по-застаряващи и те трябва да предадат своя опит на младите хора. Затова ние сме се насочили към младите специалисти, които сега завършват университета по хранителни технологии, за да може те да поемат от специалистите, които в момента са в края на своя трудов път. Виждате развитието си в България или? Определено в България. Мисля, че тук можеш да успееш, ако си упорит и ако си стараеш, ще ти се оцени труда. От Университета по хранителни технологии също оказват подкрепа на студентите, като поддържат връзка с работодателите и насочват младите специалисти към работещите фирми от сектора. Ученици от основно училище Свети Свети Кирил Методий в Пловдивското село Марково подготвиха и предстои да изпратят картички в космоса. Сега повече за идеята и за проекта Космическа поща ще разберем от учителя Виктория Чалъкова. Здравейте! Здравейте! Кажете ни първо повече за тази кампания Космическа поща. Какво представлява? Кой участва в нея? България е първата страна, която на национално ниво е поканена да участва и всъщност всички ученици от цяла България можеха да изработят и да изпратят своите картички, като те трябваше да работят отговаряйки на въпроса Земята има нужда от космоса, защото нашите ученици, общо 51 деца участваха в тази инициатива. Ако трябва да направя обзор начален. Но кажете, защо искахте да се включите? Защо се включихте въобще в тази инициатива? С какво толкова ви привлече? Като цяло нашите деца са много активни и винаги са вземали участие в извънучилищните дейности. Момента, в който бяхме вторият срок изцяло в дистанционна форма на обучение, което ни ограничи в такъв тип изяви също, повлия. Искахме да се включим, защото и в момента един от класовете участва по друг проект, който е на сходна тематика, проект Poet Winning. Също така идеята за космоса и за космическите тела е една от едно от нещата, които будят интерес в децата. Интересни са им тази сложна тема. Много. Слънчевата система, астронавтиката, всичко това са звезди, огромен интерес. Добре, те са нарисували картички, нали така? Да. Защо? Как отговориха те на въпроса? Земята има нужда от космоса, защото? Какви бяха най-честите отговори? Ако трябва да направя обзор, малките ни ученици са разглеждали идеята като Земята има нужда от космоса, защото всъщност космоса е нашия дом. Представили са много голяма част от картичките си идеята за планетите в Слънчевата система като едно голямо семейство.
А по-големите ни ученици са работили масово към две идеи. Първата е интереса към астронавтиката, а втората е... Да, сега ще видим и картичките, които са направили децата. Вие не ги предоставихте. А втората е възможността за добиване на допълнителни ресурси от космоса. Да, в момента виждаме един клип, който вие сте изработили с картичките. Нали така? Да. Добре, какво се случва сега? Децата са направили картичките и как стигат до космоса тези картички? Ние изпращаме нашите картички, изпратихме ги вече до Мозейко, откъдето те ще пътуват към щатите, а оттам клуб Бъдеще ще ги натоварят в специални кутии, които пък кутии ще бъдат натоварени на ракетата New Shepard, с която те ще отлетят в космоса. Те наистина ще отидат в космоса? Абсолютно наистина ще отидат в космоса. Ще направят една обиколка, след което другото, което мотивира децата всъщност да вземат толкова дейно участие, е, че след това космическо пътешествие, на което ще се отправят техните картички, те ще се върнат към всяко едно от децата, които ги е изработило, с специален печат летял в космоса, което си е абсолютен космически сувенир. Космически сувенир, да. Точно. Казахте, че темата е много интересна за децата, но как успявате да преведете сложността на космоса за децата? Питам ви, защото знам, че сте имали урок по космическо инженерство, което звучи доста сложно. За големи хора звучи сложно, пък за децата не знам как сте успели да го преведете. С колежката ми по математика и информационни технологии Димитринка Панджилова открихме ресурси на страницата на организаторите на тази инициатива. И идеята се роди да направим интердисциплинарен урок заедно с нея, като децата всъщност на практика приложиха своите познания за геометрични тела и знанията си по технологии и предприемачество, друг предмет, по който аз преподавам, използвайки техните познания да скицират и да изработват различни изделия. Много интересни идеи имаше от Марсолаб, самозадвижваща се лаборатория, която може да събира различни предмети от повърхността на Марс, беше в случая, до специални станции, които могат да генерират енергия, както с соларни панели, т.е. с помощта на Слънцето, така и с специални витла, които могат да бъдат задвижвани от бури. Много интересни идеи родиха децата, наистина. А какво дискутираха? Ами, идеята беше... Кои бяха интересните за тях теми, свързани с космоса? Ние този урок го проведахме с шестокласниците. Най-големият интерес беше всъщност как да направят една идея, да влезнат в ролята наистина на млади инженери и да направят своят прототип, да видят тяхната идея, направена от тях. И всъщност, може би най-вече мотиватор бе момента, в който те могат да моделират сами нещо, което да бъде в помощ на бъдещите заселници на някоя друга планета. Добре, какво очаквате вие като ефект от цялата тази кампания? Очаквам децата да продължат да посрещат такъв тип инициативи наистина толкова позитивно. Също така, точно такъв тип пък инициативи поддържат интереса на децата към STEM науките. Това е много важно. Да. Бъдещето ни е там. А колкото по-рано запалим децата в тази насока, толкова повече млади и талантливи деца ще имаме навсякъде по света. Добре, пожелавам ви успехи да ни гостувате отново с картичка от космоса вече. И дано и децата успеят също да ни гостуват или ние да гостуваме при вас, да отмине пандемията. Дай Боже. Добре, благодаря ви. Сега към още един положителен пример. Пловдивското средно училище Свети Паисий Хилендарски, основен партньор на проекта на Пловдивския университет «Спорт за всички», който приобщава децата с специални образователни потребности към часовете по физическо възпитание и спорт. Репортаж на Мария Павлова и Васил Кръстев. Екипът на училището има опит в работата с деца и ученици с специални образователни потребности, уверява ни директорът на училището доктор Ирена Душкова. Този опит обаче трябва да бъде актуализиран,
и с познания от областта на образователните системи от други страни. Именно за това се доверяват на този проект по програма Еразъм Плюс, който е разработен от 7 международни организации от 5 държави, като основен координатор и с огромен принос е училище Паисий Хилендарски. Безценен се оказва опитът на колеги с идентични учебни заведения, които са от други страни като Турция, Белгия, Хърватия. Универсален метод за приобщаване е спорта, а часът по физическо възпитание е най-любимият на учениците. По-важно обаче е категорията специални образователни потребности да се усеща в тези часове по приобщен начин. Качествената образователна среда изисква не само добре подготвени материално образователни институции, но и добре подготвени учители. За съжаление, в областта на специалната педагогика все още имаме нужда от разширяване на професионалната компетентност и използваме проектите, включително тези, които са по Еразъм. В резултат на програмата се създават професионални общности, в които се споделя всеки опит. Тоест опита на колегата, които са участвали в проекта, после се мултиплицира при останалите. Това е ценността на проектната работа. Иначе няма как да се променя средата. Такава е и политиката на училищното ръководство. Боян Михайлов е учител по физическо възпитание, който вече има натрупан опит в приобщаването на деца със специални образователни потребности към неговите часове. Той не крие, че предизвикателството и отговорността са големи. Каквото и да си говорим, тези деца са по-различни от другите, имат си техните специфични проблеми, разбирания, поглед върху света. И трябва да се положат немалко усилия, за да може по някакъв начин, поне минимално, в някои случаи в по-голям процент, да се приобщат тези деца към живота, спортния на класа, към участието в часа по физическо възпитание и спорта. Специалистът допълва, че спорта, освен за физическото развитие, подпомага социалното приобщаване, защото всеки един клас има свой социален живот, извън часа по физическо възпитание. И когато тези деца бъдат приобщени в игрите, в спорта, в часа по физическо възпитание, те много по-лесно се приобщават в другите часове, както и в живота извън училище. Това, което всъщност е целта на програмата «Спорт за всички». В рубриката «Как да четем» гостува доцент доктор Гергина Кръстева. Здравейте! Здравейте! Тъжна книга избрахте за днес. Тъжна книга, да, защото всъщност странното заглавие на тази книга, Кедер, е турска дума, която е дума, означаваща мъка. Една особена мъка в едноимения разказ, който е включен в сборника, авторката на сборника Руданка Белева обяснява какво всъщност означава кедер. Това е едно вярване на старите турци, според което когато човек си отиде от този свят, завещава на близките си 40 мъки, по една мъка за всеки един от 40 дни след смъртта. Колкото повече времето отминава, толкова и мъките намаляват, но остава последната, която всъщност остава завинаги. И като най-голям кедер, за най-голям кедер се считат недовършените неща. Тоест, това е една странна скрепеност между близките хора, между хората, които са свързани с една кръв, да останат по един особен начин заедно и след смъртта. Това всъщност е и генералният мотив, който скрепява тези текстове, отключената кръв, ако трябва да го кажем през метафората на нейните разкази. Искаме се обаче тук да припомня нещо. Тази книга е по един много интересен начин избликване, едно такова своеобразно избликване, припомняне на една неизвестна тенденция в историята на българската литература, която идва от към 60-те, 70-те години на миналия век и която литературните изследователи отдавна са назовали коренотърсачество. И ако по това време има все пак известна манипулативност в това да се търси така, това назоваване с оглед на връщането към родовата памет, към митологията на примитива, в случая с Кедер на Йорданка Белева ние виждаме един млад автор, който е съхранил очевидно не само биографична, но и литературна памет и който създава тези свои светове измежду страниците, на които ние успяваме да дочуем така, гласовете от най-видните представители, български представители на тенденцията на коренотърсачеството, сред които разбира се са Николай Хайтов, Йордан Раджичков, Васил Попов.
паметта за отключената кръв тук поражда сюжети, които са свързани с детството на авторката, така ранното юношество. Автобиографични ли за тези разкази? Една зона има, която... Аз като ги четах, останах с впечатление, че са автобиографични. Една зона има, не знам колко истина това е, пред която наистина се припознава автобиографичност, но тъй като това все пак е художествена литература, очевидно е, че над тази зона на автобиографичното тегне по един особено така специален начин, тегне и така фикционалното превъртане, фикционалното форматиране на една или друга история. Любопитното е, че заглавията на тези текстове, например, отварят зони към разни припомняния. Да кажем, едно заглавие като отключена кръв припомня предишни български литературни текстове, не задължително само от прозата, но от лириката. Заглавие като семеен портрет на чернозема отключва пък памет за заглавия, свързани с други изкуства. Заглавия като новогодишна програма или една българска роза пък играят с така установени клишета от соцвремето, т.е. тук има и една много, много мила, много деликатна, много човешка ирония, от оня тип иронии, това е този тип тъга, който обикновено е съпроводена с усмивка. Усмивката на мъдростта, усмивката на така утаяването в болката, което трябва да ни помогне да прозрем, защото в крайна сметка си припомняме и през тези разкази, че тъгата е една и съща за всеки един етнос. Но нека да кажем, все пак не затваряме книгата тъжни. Не затваряме книгата тъжни. Това е светла тъга и другото, което ни оставя зоната на така на светлата въздишка, е този красив език, с който е написана тази книга. Може би защото авторката... Да, звучат като поезия на места. Те са кратки, синтезирани като поезия. Наблюдението ви е много разкази. Точно и много сърцето на нещата, защото самата Йорданка Белева е и поетеса. И тази книга като проза много силно играе с лирическото, опитва се да завърне позабравени думи, да ги съхрани. Тоест, усещането за това, че трябва да бъде създаден един уютен дом за тъгата, е свързано с усещането, че трябва той да бъде свързан и с създаването на уютен дом за езика. А не звучат ли малко и като притчи тези разкази? С именно, мъдрости, именно, да, които са... Точно като изкаране от книга с мъдрост. Има я тази афористичност. Тя е свързана наистина с тези нейни съзнателни търсения в зоната на езиковото. Има я тази афористичност. Има ги сентенциите. Има дори разкази, като, например, задгробни вертикали. Това е един разказ, който звучи като една разгърната, разширена метафора на темата за оставането на човека след смъртта, за другия ръст на човека след смъртта. Между другото, всъщност... В гроба и душата е изправена и така се получава кръст. Всъщност темата за отношението между човешко, природно, смърт и пропускливостта между тези светове е една голяма тема, с която са свързани ние от най-прекрасните страници от българската литература, българския литературен канон. И ми се ще да припомня, че не случайно на първото издание на националния конкурс за художествена литература Йордан Раджичков, който отличи с първа награда сборника Лала Боса на Деян Енев, една книга, която също беше представена в вашата рубрика, но тя отбеляза с награда и сборника Кедер на Йорданка Белева. Добре, благодаря ви. Книга, която се чете на един дъх и те оставя наистина без дъх всъщност. Да. Благодаря ви още веднъж за този разговор. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.